Идеята беше възприета от управата на града. Други подробности всъщност все още не мога да ви кажа, тъй като те предстои да бъдат уточнени, ангажиментите, но решено, сигурност е решено, даже в вчерашния ни разговор с господин Пълков, той го потвърди, че ще направим съвместен фестивал и се надяваме той да стане традиция. Това е новината всъщност.